Сега Боби иска да пипне нашия домашен любимец. Така наречената змия. Че тя не реагира, бе. Не реагира. Еми гледай сега да ти реагира един път, както трябва. Да ме хапне целия. Уж нямало в Мадагаскар отровни змии, сега ще проверим тази работа. Много е любвеобилна. Любвеобилна, да. Може да си я вземе за вкъщи. Тя си седи тук и през нощта излиза да се храни, пък през деня спи в тази дупка. Да. В нашия любим къмпинг. Да, това е нашия домашен любимец. Да, много е готино. Ето това е дупката. Момент да я намеря. Ето я дупката. А сега тя е излезла от дупката, за да се припича на слънце, защото с нощи беше доста хладно и валя такъв напоителен дъжд. Къде е главата? Тя пък не се вижда. Еми, това е за нашата змия. Боби още е жив, нищо му няма. Не ме охапа. Усмивка, Боби! Усмивка.